Уважаеми дами и господа, три подаръка, че дойдеш тази добрия. Нормално е това. Остатъчна стойност във въздуха, гъста, с топлофикацията спрямо шилометърна вълна. И защо хвърчи нещо през устата ми диаграма? Сега, по проекти аз нямам проектор в устата си, но си мия зъбите. Но ако е смешно, ако има трупове за наследство, тя гърмящата змия в устата ви, спрямо пясъка не знам как е. Иначе как са новите там управители? Ох, кога ще оправи това? И двамата. Къде? Те не са само двама. Тук в цяла България, не е само София. А самите собственици, а посредниците по принцип как са там? То не е само София това нещо. Та, за наследство не знам. Въпросът ми е, господин Румен Радев, като е голям пилот, останете. Можете да движите, да карате с максимална скорост, без да вдигнете гумите на МиГ-29 спрямо отговор на Вейрон на автомобила. За 50 км спрямо самолета, вратолета МиГ-17 плюс 125. Както и нашите автомобили максимално. Спрямо оборотометъра 1600 км за Opel Astra и какво? И естествено, то е тайна. Аз знам, че можете да вдигнете толкова с двигателя и с Шкодата. Можете и с Лада Нива също можете да вдигнете 9000 км по магистрала Хемус. А с Грейнт Оули там е 2500 км без проблем. Пожарната, полицията, знаете ли как? Аз знам как. Но за разликата ли? Може би съм добър защитник относно какво можем ние българите, спрямо кое. Аз мисля, че по диаграми за пясъчния часовник от Африка, спрямо остатъкът се е досъм да търпя хвърчаща. Знам, че има магнитни бури спрямо над бизнес център Милениум, спрямо пясъка. Относно, аз съм също и да отгорица за БНТ, за ИТ-то. Спрямо аз като почнах да говоря, че вече през устата ми излезе също за Министерството на информационни технологии или около тях имаше какво? Луната, нали знаете, моето пред мен като падни и като се отвориш устата спрямо като бях вчера на центъра на 8 май, също беше какво съм видял с временно състояние през призма на косми спрямо какво? Като имаш звездичка, стане лошо, като се досъш, пък ти е нормално. Е, никой не съм предавал моето наследство, спрямо кое. Спрямо, че е нормално, обаче какво ще правим, не знам. Мисля, че трябва да се свика факултивния съвет днеска по по-правилен начин да се оправи ситуацията на 9 май. По случай, аз не съм буклука от Горобището в Добрич, както и фамилията ми. Аз съм фамилията от един. Така. А вие, вашите гробища тук как са? И вие ли сте буклука? На близки познати и роднини, както извън София, за цяла България. Та въпросът ми е, как го възприемете по този начин, от хигиена гледна точка, на територията за днескашния ден, 9 май, в Нью-Йорк, навсякъде. Мисля, че е нормално. Въпросът ми е, се е нормален.